Да, заповядай. Това ти е брошката и тя работи. Ще проработи. Работи вече. Ето. Закачи си на колана. На кой ревер трябва да му е? Към мен. Окей. Чува се, да? Едно, две, да. И аз, и мен продължават да ме чуват. Да. Добре, труден е преход, наистина. Сега аз тук ще кажа нещо провокативно и сигурен съм, че Петър ще разбере провокацията. Труден е преходът от разказа на жертвата към разказа на агресора. Той не е агресор, но той е живял в страната на агресора и е половин руски граждани, не е агресор. Искам да си спомена... разбира се, пиштола. Пиштолите. Дубо. Да, аз съм. Така, пиштола ми е наред. Петър Танев, представи го, стажант си все още в Европейския парламент. Да, стажант да, в Европейския парламент. Аз се чувам като гъл. Да, да, отлично, нали? Защото ние сме зад колоните. И представи го, не ти успя да отидеш до Украйна. Беше в Буча, видя там на място ситуацията. Таня разказа нейната гледна точка за нещата. Това, което видяхме от Буча и не само, и то в някаква степен според мен отрезви цивилизования свят. Абсолютно, абсолютно съзнателно, винаги когато говоря пред публика, пред камера, пред моята камера, натъртвам върху тези неща. И става дума наистина за цивилизационни избори. Свободният, демократичният свят срещу азиатската деспотия, срещу тиранията от този тип, който виждаме пред очите ни. Да, разкажи малко повече за Украйна. Какво видя там? Какво научи? Да. Ами, беше много интересно, защото те видяха в системата, че имам руско гражданство. Минах през българско. Да, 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 да. Очевидно няма как с руско гражданство. И имаше много въпроси към мен. Но да ги избегвам тези въпроси, първото, което казах винаги, особено от паспортния контрол, слава на Украйна. Те веднага разбираха за какво става въпрос и казват само благодаря. Беше ми тежко, защото да, точно това усещане, че съм гражданин на страна агресор и да виждам тези потресаващи ексцеси, разрушени сгради. Но аз нямах усещане на някаква депресия, имах усещане на въодушевление. Имаше толкова много хора, които се усилиха в момента. Те всички строят заново, буквално заново своята държава. И не видях нито един човек, който нещо не прави, който нещо не строи там, който не застроява пак мостове, сгради и така нататък, инфраструктурата, която беше поразена от престъпната Путинова армия. Уникален момент, който няма никога просто да го забравя, е в град Буча, тогава на Роман се казва този човек. Той е освободителят на град Ирпен, лично е водил операцията за освобождаване на Ирпен и Буча. И той ми направи една екскурсия. Предварително му казаха, че аз съм български гражданин и всичко е наред, защото той така много оглежда и, нали, да не се снима, и кой снима, и с кой ще ходи и така нататък, което е абсолютно нормално. Това е въпрос на сигурност. И в крайна сметка, след това, когато той ми е показал абсолютно невероятни неща, примерно как на минус първия етаж на така наречената хрушовка. Хрушовка, това са, ние викаме панелки. Панелки, да. На минус първия. Просто си пъс... хрушовка, извинявай, защото е строена по времето на хрушовка. Да, което да. Е кои години, аз няма да си спомня, но по историците... 70-те години. Много се извинявам, че забравих да го представя. Сред нас е и Стефан Дечев, историк. Мой чест гост в контракоментар по всички важни въпроси. Като се опитам и се
припомня на ни Хрушчов по кое време управлява, се сетих и знам. Извинявай, че те прекъсна. Да. И просто си представете, на минус първия етаж Роман ми е разказал как хората, които са преживяли окупацията и не са излизали специално от тях да не ги убият. Буквално както по времето на нацистска Германия, която окупирала също и Украина и Русия и така нататък. И тези хора са яли растения, защото нямаше какво да се яде друго. Те са варили чай от тръби, които ги използват за утилизация. И, тоест, това е просто невероятно как хората издържаха в подобни кондиции. И бях просто наистина поразен от това и после му казвам: Роман, искам да ти се призная нещо. Да, съм български гражданин, но също така моята вена тече руска кръв, имам руско гражданство. И той казва: ну и шо? Каза ми: не знам, може би ще се притесняваш за това, аз съм го казал предварително. И той се усмихва, човека ме гледа. Слушай, говори на руски с мен, интересно. Кажи го на руски, аз ще се опитам да преведа. Да. Слушай, я ожил в России тоже. Я прекрасно понимаю, что вы находитесь под оккупацией больше, намного больше, чем мы. Та той му казал: ни случай, аз прекрасно те разбирам, живял съм в Русия и разбирам, че вие живеете много повече в окупация от нас. Има ли нужда? Някой има ли да не разбира руски? Да. Има, добре, окей. Да, да, трябва да разбира. И после казва: поэтому мы боремся за вашу и за нашу свободу. И казва, на и той му отговоря, и по тази причина ние се борим и за нашата, но и за вашата свобода. И аз просто изпаднах аз. Това беше нещо невероятно за мен. И точно това пътуване беше една проява на солидарност от такива хора, като Татьяна Станева. Имам предвид като цяло, като не персонаж, има много такива хора, които са въодушевени от всичко. Когато им разказваш лично за събитията, свързани с Русия, те се солидаризира с теб, защото разбират прекрасно за какво става въпрос. Така че това точно потвърждава факта, че кремлската пропаганда, която апелира активно и България за това как украинци изпътват омраза към това, е пълна глупост, абсолютно пълна глупост. Добре, това е... Тук е хубав момент да ти задам следващия въпрос, защото наистина тази окупация, за която говори украинеца, сигурен съм, че по много неща, но по това приликата между България и Русия е изключително аналогична. У нас има цяло поколение, което познава единствено властта на Бойко Борисов. Хора, които са се осъзнали като личности и са достигнали възраст да гласуват при един управляващ. В Русия е много по-сериозен този проблем, защото нашият управлява 12 години. Путин е вече 22, мисля. Да. Тоест, да, ти си израсъл буквално като съзнателен човек, нали? Ти си 23-4. 23, да. 23 сегашно. Си израсъл като съзнателен мислещ човек, възприемаш света, да, надграждаш собственото си усещане за света, нали? Изграждаш политическа култура само единствено при Путин. Обаче си останал, нали, успял си по някакъв начин да останеш немоделиран от този режим. Как го направи? Как се случва? Имаше там още и Медведев някой там. Да, нали, да. Аз дори не се спомням. Вица го знаеш, нали? Теодор Михайлов не е в залата, нали? Та Вица е, събужда се една сутрин Медведев и Путин и, нали, Медведев да се обръща към Путин и казва: кой от нас е... Не, Путин пита Медведев: кой от нас е президент? И Медведев казва: вие, другар Владимир Владимирович. Тогава бягай да купиш 2 бири. На руски звучи по-добре. Да, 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 да. Разле. Да. Ами, хубав много въпрос. Дори не знам какво точно да ти отговоря. Аз бих казал, че аз започнах да се интересувам от руската вътрешна политика на 16 години. Вече така с протестни, активни протестни виждания, разбирайки, че ситуацията в страната е просто трагична още тогава. Не съм моделиран, защото съм човек на свободата, просто го усещам това и в крайна сметка мен тече българска кръв. Добре. Добре, миналата година на 3 юли ти протестира буквално на пъпа на София, ще я кажа, на пъпа на Москва, нали, пред Червения площад. Аз с удоволствие бих протестирал на пъпа на София, който за съжаление още е моча. Да.
хора, които са протестирали в Русия, наистина по-късно, факт, доста след началото на инвазията, но вече след Крим, между 14 и 22-та, нали, примката, режима се затягаше, колана, нали, го затягаха. Много следно. Набиваха обръчите на, на руското общество. И въпреки това, интересно ми е как успя да, нали, този, в страната, в която за един бял лист, нали, ако държиш просто един бял лист на улицата, ще те арестуват, как успя да протестираш и да стигнеш до България? Нали, без да те... Да. Ами... I'm lucky, too lucky. Да, удава се, не знам как така стана. Тогава нямаше полицаите, всички бяха долу, аз бях точно Немцов мост. Да. Там имаше хора, които са били на неговата акция, тъй като всеки ден организацията Борис Немцов Foundation намери хора, които впоследствие отговарят за акциите на Борис Немцов мост. И тогава прекрасно знае, че ще има някакви подобни мероприятия и недресна сината полицията беше само отдолу. Не знам защо, нямам представа. Това е просто чиста случайност. Въпросът е, че информацията за мен беше публикувана в последствие вече, когато аз премина границата. Тоест, в това отношение тук въпрос на сигурност и аз успях да го направя така. Друга е въпрос, какви са били последствията. Те не можеш да се върнеш там. За ти си нещо. Разказвал, да, в контракоментар, как да. Помозът. Приятели, роднини, няма никакво значение, да, т.е. някакви тролове, които пишат, казват, ето, оглеждай се сега. България също качено ми писаха, добавиха ми някаква група руски тролове в Телеграм, хора от Възраждане. Ти си късметлия, ме изхвърлиха от тази. А ти си също? Писат ми, абе, оглеждай се, казват на мен, оглеждай се, да те депортира най-ска, ама аз съм български граждани. Как ще го направите това? Какви интелекта в крайна сметка? Да, казват, ами, ако не юридически, значи физически, оглеждай се по лиците, така ми пишат. Да, да, да. А относно последствията тази акция, вчера разбрах, че има една група хакери от Беларус, които публикуват различни вътрешни данни на ФСБ и Роскомнадзор, тези служби, които отговарят за обявяване на така наречените чуждестранни агенти. Да. Дмитрий Гудков, който го познаваш, да. Той беше обявен за чуждестранен агент миналата седмица. Аз, ако си спомнеш. Да, имам честа лично да се познавам с него. Да. Познавам истински обявен, как се казва, сертифициран. Сертифицирана, точно така. И публикуваха списък на тези хора, които ще бъдат обявени в последствие и са внесени вече в базата. И се намерих там. Намери се. Да, да, Петър. А, значи двама познава вече чуждестранни агенти. Да, и двама българи. Христо Грозев и... Да. Да. Миналата година учредихте българския клон на Асоциацията за свободна Русия. Тогава аз присъствах, нали, на събитието в залата. Благодарен съм за поканата, разбира се. Но ми направи впечатление, че включително и Дима Гудков, самия той... Геннадий също лично. Да, да, но има преди друго. Хора като него, не? Геннадий, той живее в България. Той има, да. Предполагам, разрешение за престой. Да, да, именно, да. Но на Дмитрий Гудков му беше отказан от това нещо и знам, че това е по принцип явление, което се среща с руски опозиционери. Промениха ли се нещата или все още продължава това да е така? България да е негостоприемна към дисиденти руски? От началото на войната, когато е започнала първата беженска вълна и хората започнаха да подават своите заявления, и нашата организация тук, локално България, разбира се, е отговорна за това и подпомага на тези хора. Справките, които са били издавани относно политическата и обществена ситуация в Русия, направени в Държавна агенция за беженци и още една агенция в Министерството на вътрешните май работи, не си спомня, че се казва, мога да сбъркам. И там беше написано нещо, което е просто уникално, че в Русия има гражданско активно демократично общество, че има проблеми само с джендери, нещо такова, че дискредитират само LGBTQ+ community, LGBT. И всъщност и това е. Да, има някакви особености, повече малко авторитаризъм и това е. Тоест,
информацията, която беше в български служби, беше толкова устаряла, изключително устаряла. Аз ще го проста, само ако имаш проблеми с сексуалната ориентация и не ти е призната, тогава ставаш за дисидент руски. Ами той така не става, често казано. И така не става. За България това не е проблем, май. И в крайна сметка, да, това беше основният проблем, че има много некомпетентни хора, които нямат никаква представа това какво се случва в Русия. И ние всеки път се упражняваме да им обясняваме, да им буквално да правим лекции, че моля ви, дайте този статут, бежански статут на този човек, защото наистина е подвежен на режима на Путин и може да бъде изпратен обратно. И добре, ако обобща няколко въпроса в едно, ако ми се върна, защото те смислово са свързани. Форума в Мюнхен, международната, какво беше... конференцията, там имаше един панел на руски опозиционери, там беше Гари Каспаров, Жана Немцова, Юлия Навалния, кой още беше? Дмитрий Гудков. Дмитрий Гудков, да, самият той беше там точно така. Сергей Лагодински, който много добре се познаваме, той е евродепутат от Германия, но е руснак и роден в Архангелск, единствения евродепутат с руски корени. Мисълта ми е, доколко ефективна е... Струми се в Русия, но останаха свободни опозиционери на свобода. Илия и той, Яшин, да, го арестуваха преди месеци. Наистина не знам. Има само, както аз говорих с Крашенинников, Фьодор Крашенинников, изключително няколко пъти в контракоментар сте го виждали сигурно. Той каза, в Русия можеш да регистрираш всякаква партия, стига да отговаря на три условия. Нали? Да няма връзки с чужбина, да не получава финансиране, да не организира протести, и да не е срещу Путин. И нямаш проблеми. Всякаква бъде партия можеш да регистрираш. И много, нали, смисъл, има опозиция, има в Русия, нали, която отговаря на тези три условия. Нали. Никога срещу Путин, никога протести и никакви връзки с чужбина, финансиране и така нататък. Доколко обаче е ефективна опозицията от, нали, изнесената опозиция в изгнание? Доколко е ефективна? С перспектива, нали, мисли, отговаря и Русия после Путин. Да. Очевидно мога да го призная. Ние загубихме тази битка и няма никаква опозиция сега в Русия, няма никакви хора, които реално могат нещо да направят. Дори няма смисъл да очакваме да настъпят промени отдолу. Това трябва да го призная. Аз бях много оптимистичен в това отношение. Това мога да потвърдя. За съжаление, голям съжаление, защото хората се страхуват. Литва, много добър пример. Хората казват, че тя обяви независимо от Съветския съюз, но всъщност милиони руски граждани, може би го знаете този факт, са излезли на улицата на Москва срещу окупацията на Литва и да подкрепят литовците в тяхната независимост. Това е невероятен протест, невероятен символ на това, че всъщност опровергава тезата, че руският народ е със арабски менталитет. Относно ефикасността на руската позиция в изгнание, ние се опитваме да лобираме различни идеи. Ето аз съм в Европейския парламент сега, дори е настаж, но се опитвам постоянно да говоря с европейски политици за това какви точно санкции трябва да се предприема срещу Русия, живеяки там и разбирайки какво ще бъде по-ефикасно. Ето, примерно, тук имам писмо. Татьяна говореше днеска за едно нещо много важно, за меката сила на Русия, за това как прокарват своите интереси и идеи, адаптирайки ги през културата и ги използват така нататък. Това е писмо, което го разработих за забрана дейността на офисите и представителства на Россътрудничество, Руски културен център, който не знам защо изобщо функционира още в държавите членки Европейския съюз. Добре, всякакъв... Не само, че функционира, имаме посланник на Русия, който е бил директор на Россътрудничество. О, да, това е уникално. Точно много сигнализира за това какъв интерес имат за България. И всяка една държава има свой културен център, това няма да има проблем, този режим няма право да представлява нашата култура. Това е много голямо оскърбление за мен и ние съставихме такова писмо. Россътрудничество е санкционирано в интерес на Европейския съюз, но техните офиси представителства все още функционират и това е много странно. Подписаха 40 депутата. И ще видим, започнахме този... Евродепутата. Евродепутата, да. Може ли подписаха? Подписаха Ковачев, Адемов, Кънев, разбира се.
Йорданов, Кючук, Килхан. Сега са ППДБ. Да, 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 точно. И така, да, т.е. в това отношение активно лобираме различни идеи и инициативи. Също така просто искам и да докажем на тях, че ние сме заинтересувани режима да падне и ние наистина искаме да им помогнем, ако не, да защитим украинците с нашите ръце, поне да го правим с нашите умове, защото това ще бъде много по-ефективно. И да, в това отношение работим. Разследвания за различни неща, за олигарсите, които все още се намират в Европейския съюз. Тоест, максимално се опитваме да спираме каквато и да е дейност и зона на влияние от страна на кремлския режим върху Европейския съюз. Ами добре, движим се почти по сценарии, така че ще продължим със следващия събеседник, полковник Мински. Да. Петър Танев, благодаря ви.